Софийската опера и балет се местят, но не в нова зала, а в парка. Къде и кога ще може да се насладим на изкуството на открито? Сега ще научим от Кристина Владимирова. Добър вечер! Здравейте от парка на Военната академия Раковски в столицата. От 6 юни до 10 юли това ще бъде домът на Софийската опера и балет. Както и зад мен сцената вече се строи, на нея ще бъдат изиграни 13 000 представления. А какво е да пееш под звездите? Вижте в следващия репортаж. За трета поредна година паркът на Военната академия в София се превръща в сцена под звездите. И ако за публиката представленията на открито са нещо необикновено и приятно, за артистите като Радостина са истинско предизвикателство. Ние сме свикнали с така наречената апортична кутия, която представлява всеки един театър, а тук тя липсва. И ние трябва да пеем със своите си усещания, които сме ги изработвали дълги години. Най-големият враг на артистите е лошото време. Когато правихме по норма, имаше такъв момент, в който природата малко така ни предизвика, да смисъл такъв, че валя, и ние трябваше да се нагаждаме към условията. И прехвърлихме спектакъла на закрито тук в тази сграда, която е зад вас. За най-малките почитатели на оперното изкуство са подготвени 5 представления. Те ще започнат от 11 часа, а останалите от 20. В програмата са Атила, Любовен Елисир, Лебедово езеро, Селфида и Зорба Гъркът. А за най-малките зрители червената шапчица са. Билетите са от 15 до 30 лева, ще се продават на касите на операта или на място. С операта на открито културните събития тук не свършват. Дни след края на представленията тук започва серия от моноспектакли на едни от най-известните български режисьори и актьори, като Марио Скуркински, Камен Донев и Майя Новоселска. Благодаря ти, Крис и Кристина Владимирова, за представленията на Софийската опера в парка.